Защо пентаграма се смята за символ на злото? Добре, пентаграма днес е символ на вещиците, на дявола и на всичко окултно, но преди време не е било точно така. Преди това е бил символ на хармония, даже в древна Месопотамия означава власт на петте посоки – север, юг, изток, запад и небето. По-късно питагорейците също смятали пентаграма за съвършен знак, символ на математическа красота и хармония. Дори го използвали като таен знак за тяхното общество. През средновековието църквата все повече започва да заклеймява всичко мистично и когато окултните общества започват да използват пентаграма, той бавно почва да губи светлия си образ. През 19 век Елифаз Леви обръща пентаграма и каза, че това е символ на сатаната. Изключително интересно е развитието на пентаграма през вековете и тук иронията е, че векове наред може нещо да бъде смятано за символ на защита на доброто, но може да се промени много бързо или тук в случая пентаграма не е станал толкова бързо, но филмите, поп-културата прави историята и легендата за злия пентаграм вечен.